В централата на РЗС от двама млади мъже, които обявили, че са от кабинета на вътрешния министър. Според партията на Янев, разговорът доказвал, че МВР покровителства Кирил Рашков и фамилията му. Той беше евакуиран от нас. Евакуиран и все его семья. Изведен от село. След това той самия пожела да отседне в един хотел в курорта. Между другото, от селото вече на втория ден почти нямаше хора. Дойдоха само агитки отвън. От този по-голям чадър да му се осъществяват прищявките и желанията, за нас няма. Странното е, че в деня преди Консултативния съвет по национална сигурност на някакви рускоговорящи министъра се отчита. Диктува на някакви руснаци, които задават въпроси, сякаш са от разузнаването, от руското разузнаване. Опитът за нова серия компроматни междупартийни войни обаче бе потушен още в зародиш. Да, това са мои думи. Те са от разговор с екип на агенция РИА Новости, който се проведе тук на това диванче миналата седмица между събитията в Катуница и Консултативния съвет по национална сигурност. Не мога да разберете защо смятат, че това е разговор с руското разузнаване. Абсолютно възможно е този разговор и да е бил излъчен официално. От РЗС поискаха за пореден път оставки в МВР, а изпълняващият длъжността министър каза, че гледа с ирония на записа. За BTV новините Степан Хиндлиян.